Той е 21 месец, всеки им пътува за Терасол. Екипи. Мечи от академията, какво да кажа? Плащат си гостове на всичко. Ей, какво ще разгледаш? Те ли викаш Да сме доволни, че изплащаме само това. Само таксичка. Там повече. и той припече вече 90. Ще я донесеш. Браво, Еданка! Какво има? Той гледа как се нарели там в 11 квартала. Колега от тебе. Вече не са конкуренция с там банки. Това са 5 с врата. Ей, лошо! Ала махай тебе! Той реално трябва да направи 4 възможни за врата. Да. Рядко се случва това нещо. Хайде пак сега почваш да мислиш. Не, това ме е ясно. Неща съм Абе, Ради, къде се врежи, бе, човек? Това на втория. Да, Ами беше контузен, шпрасец. Няма да е. Нашо! Как бе? Жълче играе с топката, бе! То се обърка. На половин метър от тебе! Отблизо не може да бъркаш един тъч, бе! На 2 метра от тебе! Два! То се навря в него и пак не видя. Абе, Дани! Давай! Браво, Ради! Давай! То няма ли! На той избран път. Браво! Какво направи, бе, Габерч? Какво направи, бе? Той не ръка. Аз мисля, че това ще е... Той явно нещо се замахна и спря. Защото му тръгна някой по това, ама... Като тръгваш нещо да правиш, го правиш. Давайте, ей! Аз как напече, човек. За днес ще го изпълняват ли той аудио, господин съдия? За днес става въпрос. Нали брояхме? Бошка излезна, Бошка. Няма. Ма не бихме че хвана. Прави номера. Ей, по пантера си. Аде, чакай, аде. Хайде да играем, бе. Бе, деца, какво правите, бе? Добре, имаме, просто да учим. Ме те всички спът, затова. Никой не е готов за такива топки, майна. Ама не, той ще го тръпни. Аде, не! Аре, дай бе тук, де. Айде! Ивчо, Габера ти е сам, бе.
Те са нагласиха всичките вече. Сега, чули се какво да я правиш? Айде, дай напред, колко място имаш. Браво, Мусти! Дани, влизай! Стига ли? Габер, гледай засадата! Мусти, гледай ти! Той Габера не гледа. Като те виждаш и се застава да се дръпнеш. Няма бързаш. Давай, връщай! Браво, Ица, пак ти! Браво, Ице, мусти на гърба ти! Данка, как си ги пускаш тия топки? Браво, Браво, ама... Браво, Давай! Добре, давай! Браво, дай! Але, Вичо! Браво, момчета, давай! Той кик на Рожския ги, да? Да знам. Идва! Ние губим! Браво, давай! Мусти идва! Боца, добре! Сега не дигна ли високо крак? Защото де ви ги стири такива. Данка, по-бързичко бе, моето момче. Аде бе, Габер, бе! Какво правиш, бе, момче? Тръгна добре. Браво, бе! Браво! Той ли обкара? Той се обкара. Браво, Данка! Пак късмет! Браво! Айде, Данка! Аз мисля, че спря пак. Той е вратар, ще има му минало. Браво, Габер! Браво, Габер, супер! Браво, Данка, дайте! Ма по-сигурно не удари, ей! То пак си го доволен. Абе, как бе? Значи ще го вкарам в топката врата. Никога не трябва да бъдеш. Никога не трябва да бъдеш. Дали? Дайте, момчета! Айде! Сега внимавай! Ще я донесе. Или така си мисли. Да, ще я донесе. Добре, Мича, добре! Браво! Добра работа! Идва, Ради! Але по-бързо де! Добре, бе, разиграйте до вас, бе, момчета! Браво, Данка! Изказваш! Бъркай! Ице, ти си, бе! Браво, момче! Дай пак! Браво, бе! Браво! Уф! Що Ице да ръце почеш? Да, един път да ще тази те гледай какво е. Потен бек. Браво!
ще се пак така. Абе, залагайте хубаво, бе. По толкова. Той е вратно, той остави, е вратно, защо? Аз не знам защо. Не, давай напред, давай. Браво. Изпревари го. Аре бе, сама бе! Леле. Дай му ди! Айде! Але не му давай тази топка! Мотко! О, браво бе, Марти! Като танки човек. Идва! Идва! Добре! Бутай. Добре! Ама що очакаш? Айде! Гол! Доспа! Браво! Не, те е турбото. Дайте, момчета! Травка на втори! Браво! Па ние, бе? Без ти го ти, бе? Хивчо! Направо човек се изтъпвам в тия. Човек, гледай какво става! Няма нищо! Чиста игра! Тук има фал. Давайте! Ице! Отвън. Това път го изпара. Браво, Стига. Нека да прежима. Корнер ли има? Да. Чуе, нищо вятър спря. Мали! Ице, изяждаш го, Ице! Браво, излезна! Аут! Браво, Ицка, направи ги мачки, же! Браво, е! Ето тук е свободен, да. Абе, Дани, бе! Какъв пас Дани, бе? Данчо. Спокойно. Първо там трябваше да тръгва да лужи. Първо спираш и подаваш. Сега какво става? Мусти, бъркай! Мали... Добре. Данка, по-сигурни!
Гледай го покрай. Със слабо сърце съм човек. Хубаво, ама... Браво, трепа всичко. Айде, престанете с тези дълги топки, де! Играйте футбол. Габърчето ли? И той хубав матч правиш. Не само за Виколова, да, принципно. Хайде, Вачо! Давай, натискай! Внимавай! Ти ми стреля, бе. Абе, Ивче, бе! Той лети, ама чакай толкова. Почкахте го това Мустафата. Това момче, да, че откъде го смачках. Толкова добро дете. Абе, какво правите с тия топки, бе, човек? Абе, за Ванчо, ама... Това не е футбол, човек. Трябва да разиграят малко. Могат. Обръщай, браво! И това спиране, защо? Излишно е! Браво, е, Башка! Айде, Дани, тръгвай! Мака, тръгвай, дай газ! Ванчо, бе! Е, за това ти го... Не, излезе! Браво, Ванка, браво! Браво, Ванка, браво, давайте си! Браво, Ванка! Момчета! Взехте да правите грешки! Гледай сега какво става. Бързат, не бързат, бавно. Браво, бе! Той сега да има, ама по принцип, ако няма, какво правиш? Дани, ида! Ми трябваше, да. По-правилно беше. Винаги крилото, като ти е свободно, за мен е най-добре, защото мога да центрира тук. Влезе нещо по-добре. Браво, бе! Ей! О, сега си бавам. Браво, Мустаче! Добре го блокира.
Още взехме да ги отпускаме много. Даниш, човек! Браво, Ради! Браво! Браво, бе! Ала, стъпи, не! Здраво, бе! То ме крах. Добре, по-спокойно, деца! Значи... Много лесно ме взима. Ми взима му защото не стъпа, защото чака се мини кърчол нищо. Да милиметра. Влезне има, човек физика има всичко, да ще го смаже. Аз не знам колко време знам. Значи в матча почна 12:30, т.е. 1:15 свърши, 15 години се измина, т.е. 2:15 свърши. Рама! Колко време има, бе? 25 минути? 20 минути? Да, добре. Това сме изчислили. Обаче Тавър постоянно ми казва. Каканчо. Готин тип. Той раз. Не можеш да го токочиш, виж какъв е това. Тук трябва да цедат втори гол, защото иначе не става. Ванката влезна ли, бе? Защото някой каза, че се облича. Гледай ги. Само ти е пресече там и си приключил. Браво, Ванчо, не ще я вземи. Браво! Леко, бе, леко! Добре, давай! Няма нищо! Напред играем, бе! Ей! Какво ви стана? Браво, Мустаче! Абе не, бе, Мустаче, не пускай, бе! Мусти! Ей! Какво правиш, бе? Хем е по-лидер от него, не трябва да го пуска. Какъв тъч? Там можеш да имаш си време да играе. Мисли, че той сте. Ей, много бавно играете, човек. 5 спирания. Ивче. Бошка, време. Добре, супер. Браво. Браво, Мусти. Трепа го, бе, мати. Ки тия ценки не мириш, бе, човек. Един няма точно.
Охо! Але! Не, бе, как се казва глава, бе? Браво, браво, браво! Абе, Бошка! Ай, šta го, изкаре то. Какво правите, бе, хора? С главата. Ма не! Това беше много. Да, по-спокойно, деца! Спокойно, де, айде! Защо, че натиснаха? Защото като ти кажа, давай, ще издържим още 25 минути, това пусна. Няма давай и ще издържиш, давай, вкараш втори гол. Втори, не дръж това. Натискай ги там. Еми, кой? Знаеш ли? Не са, чивка. Няма какво да държиш резултата. Направо влизаш и... Внимайте! Мали. Давай, пак ти! Ей! Виж какво става! Давай! Гол! Браво! Вече тък служи крака и... Иначе то как е на цели... Нямаше фащане. Дака, играй ги по-сигурно тие, де! Те се разиграха, човек. Браво, бейце! Браво, Ицо, браво, Ицо! Хайде, ей! Да, Смяна е. Ани да ни я губим. Лош пас. Браво! Еми, защото... Их! Браво, бейце! Давай! Браво, Банка! Браво, бейце, бе! Няма кой да помага. Това мъста, бе! Грайте с тази топка, бе! Вратар! Абе, това ние, бе! Ами... малко накрая. Не бързай, не бързай! Пусти, не бързай! Ай, какво правите, бе, хора, бе, майко? Сам ще се гласиш да я даваш така. Паникьосаха са нищо. Чакай да се пика. Се пика вода, пак вода. Пак ли? Да, чета вода. Да, бе, те са. Това не дем ли? А? Това не дем ли? Да.
Свърши матч. Хайде, дайте малко! Дай вкарай втори! Кой пречи? Браво, Ицка! Хайде! Не стига, де, какво? Абе, Марци! Ай, сега се бе малко. Играй, играй! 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 Що му няма? Кой вика мок? Време е тук отботите са на време в тази битка, бойки ще по-убитиш мок. Какво му викаш мокни, бе? От тебе само говориш. Ама ай, кой си при вашите човек? Ма няма му прави забележка. Да, мълчиш. Какво говорим? И говорим. Е, там ти мога да говориш. От тебе тук те слушам. Аман бе. Просто ти. Ай, мокни ще вик на Неделчев. Си говори каквото си иска. Ама на Неделчев? Но да, но детето си каза, защото вика на ме сега мукни и той прави забележка. Ме, там си имате гидки, човек. Сходи нататък и се вика. Витя! Стига, бе, господин съдия! Дъска скачаш. Браво. Браво, Мусти! Дай! Не губим! Дай, Мича! Абе, Мича, какво пържиш? Би! Мати на тебе. Изпревари го отпред, бе! Браво, бе! Браво! Дай го му, бе! Как изкара това? Не знам, бе, с краката как. Какво дарел, днес не мога карат? Не мога. Къде? Това пасан срещу вратаря. Какво стана в това малко? Много хубаво положение. Еми, какво да направи, че? Кажи ми някакъв, като не може, не може, се. Какво да направи? Оцели вратаря. Той не че го цели, той се премести с краката, нищо. Какво да направи? Цели го нарочно. Целта е да го целиш, бе. Давайте, няма нищо, момчета, ще стане, давай! Браво, Ради! Айде! Хайде! Дай на Данилсон. Айде, стреляй бе така! Добре, бе! Спираш, той ще спира. Хайде, бе, удар, бе! Ще чакат да съгласиш там, бе. Добре! Няма нищо, давай! Идва, Митя! Въртим се там. Митя, да не губим! Сейна му каза да я загуби. Браво! Горе! Ама и това па си пада постоянно, бе! Ти какво искате? А биваш ли?
Къде отиде бе? Той няма и Преданов да стои там. Той ще центрира, За ама. какво да стои? Дани, внимавайте, ей! Го виж па се удари в него. Браво! Не дай се мори бе! То може и сърце да играе, няма смисъл да пресираш. Браво! Ай, ще хвани. Браво, Ивчо, давай! Добре, супер! Браво, Иво! Ух, той отиде. Денко ще се обича. Но то се обляква в друг. А? Кой? Не бях, да? Не знам кой. Не знам на кой на място. Този... А, Котко, да, Иво, да. Та от само Котко. От само Котко. Не, ама ти да раз. Ще отиде мач. Да, да. Да, не нещо се влиза, се е снял. Той е в Каришак. Така? Да, ми то в спорт. Костадине, седне. Седне. Ще влезе, това стана, ама не може. Запасия! Абе, вице стане край да направим беля. Ще само матч си перфектен. Айде, Данка! Дани, давай! Днес ги губиш много. Не се опасно става. Какво стана? Те всички взеха далеко. Храм. Дани, по-сигурни ги играй. Ако трябва, подай по-бързо. Айде, Коцка! Ме да ги смене сега, така са поналягали всичките. Става просто да прави смените, сега не пак да се къде не Те верно двама. Какво ли стана? Такова единия даната ли беше? Да. Ами той тича много нормално да получава такива разтежения. Да, абсолютно. Той ще даде продължение с прява хронометър. Продължение, да. Това приключи курса. Да. А другото момче справи ли се? Да, друго се справя. Правя? Там съм си спадал. Че това се само много товарно. Браво! Това ли стъпи? Или може би глезане нещо. Да не стъпа на криво нещо. Не знам. Що не мога да стъпи човек? Да. Защото са нови за това, но
Точно. Кой? Това аз смея. Що? Ами той играе по принцип, той играе дефанзивен. Той играе дефанзивен, не. Густи играе дефанзивен, само като ти е офанзивен ще се разменят. По принцип тази схема с Мусти и Дани офанзивен повече ме харесва, защото се намират. Айде бе, Ивче, играйте. Сами си ги правим тия. Айде, Мусти! Ей! Аха, сега си бе малко. Добре, Коцка! Браво! Готово. Айде, обчета, сега да правим грешки! Ице, мачкаш там, Ице, мачкаш. Браво, Ице! Човек ни пускаш. Внимавай, внимавай! Отзад! Браво, Мустаче! Дани, съсредоточен! Браво, Мустаче! Че иначе се обръщаш, ще тръгваш. Оле, ама не на там, Мусти! Да. То направо центрира. Някой път децата по чашка, нали, поставя. Това направо центриран човек вътре правиш. Добре го направиш, ще може другия. Следните минути. Браво, Коцка! Браво, Мусти! Давай! Ай, натискай! Ще мини. Излезна. Ще излезне другия път. Браво, бе! Така излезна. Дани бе, с него! Стига де, мога да натиснаха, глупости само. Така ли? Как бе? Заради дамата? Да. Ами има бе, има. Айде, Мустаче! Нищо няма, чисто! Ами не знам, що не вкара, бе. Бързай! Не бързай го, спокойно! Не знам, защото бе не направил 3, а? Ама според мен пък за играч, като имаш контузия, тая се пуска и друг, кой ще се смени. Вече трябва да си го гледа. Не, не тръгва Гърчек. Ванчо можеше да тръгне преди това. Не, ще накрая ще се остарем, аз ти казвам. Това не е нормално, човек, толкова да ги пускаме! Гледай сега Коста. Да, нагласи се, завъртя се и се центрира. Браво, бе, Ивчо, бе! Деца, играйте малко, бе! Браво, Ице! Браво, Ице! Ей! Иванка, вие играйте по-малко си, човек по-малко. По-добре играйте. Дай, бе! Давай, сам, давай! Ай, стига да брачет! Го! За какво му дали, бе?
А на другия даде ли? А? Даде. И сигурно... Да, малко нещо го види. Нещо изкусува. Кой на двамата даде за реакция? Първият на жълт от началото на сезон. За всеки нощ кара, нали? Да. Само с Лудогорецът. Давай, Дани! Той си не е с Лудогорец, тега бе. Браво, бе, Коцка! Браво сте! Аре, бе! Ице, машина си, бе! Браво, бе! Ей! Играч на мача! Съдията на времето! Дай, мича! Браво, Башко! Браво, бе, момче! Браво, бе! Не бързай, не бързай! Въздух! Пичка ли? А? То машина, бе, човек. Как не го пускаш, че сам сезон? Това е звезда. Няма, всеки матч е топ. Браво, бе! Давай, Дани, давай, давай! Давай, бе! Бутна го, така беше. Дани, давай, Дани! Браво, бе, машино! Айде, Дани, давай там да не ходи кой, ей! Внимавай! Ма и двамата дигат кръка. О, направим. Фалче му даде, не? Аре свири вече, бе. Ето времето! Аре, бе! 49 минута е вече! Браво, Мича, давай! Ивче, Ивче! Браво, бе, Ице, бе! Не бе, Мусти, бе, не бързай, бе, Мустаче, бе! Бързаш, бе, Мусти, задръжте! Натискай! Браво! Турнир! Айде, ще свири край. Айде, свири край! Браво! Не тегав мач. Накрая се натиска, бе, И се чуе по-малко. А що не пуска?